Awesome big orang. Mai medale? Ce trichila de? E gata. Kvůli se mi lubí, mluví več o nás. Iletia. Nějako, já bych chtěl, že se tě se boostu. Tady jsou já stream vám. Da. Не бе, дека ходиш по гащи ти бе! Никой не е казал, че не мога ям по време на стрима.
4 kilo di 200. Terima kasih, Maro. Gati, вкусните кюфтета. Викаме, гати, вкусните кюфтета. Стримваме 3-4 минути вече. Като я апдейтаме чака на тази Fortnite. 9 гигабайта от...
Аз гледам Веста, любимото ми число там. Ай, ще съм малко по-нарисковано. Малко по-нарисковано. Okay.
3 kg. Майко, то за уже хилада и получи хилада и 100. Е, пак имам печалба с 100 долара. А, аз искам рокет с такова. Таковата рокет. Този стрим го правя 3. Да, почти 4 часа. Това много му кефа, тия състезания. И искам вашата помощ долу в коментарите. Как му игра на игрите като Шалхикс, примерно в Тумо, това с това. Дето е... Дето е това с мотора. Ако спечела, да. Което едва ли стане. 500 ли заложих? Що заложих 500? Искам да заложа 400. Thank you.
mal. Vai dar um desse. Perciò che la è triste, mi dora dopo il scalata ci le gatte. No, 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 ne, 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 ti butti, noi siamo nemmeno costruiti, ne costruiti. Ne ho invece tocco, no. Ne ho visto tocco dopo una pista che trova adesso. Чакайте на секунду. Сейчас тебе колко такого 5 гигабайта с Fortnite. Ай, ладно, какви са тия 5 гигабайта за Fortnite, бе, бе, тия те ще апдейтат целия мап. Какво се случва, брат? Бо я такая черна. Thank you.
Thank you.
Önce finish line mi? Ne? А ти ще бедват по 1000 мемата, вие нормални ли си? Вие добре ли си? Майка, аз си спечелих 4000, което е доста добре. Не, врач. Естествено. Значи има коли, които скачат, коли, които летят, коли, които плуват и коли с турбоват. Деми, ти сериозно ли вървата? Ти се базикаш на мен. You need money? Sell your stuff. I'll sell your stuff. Not this. You're really making my skin crawl. Ли малко аса ASMR ще прави, а това е на музик, да не го направите на сериозно.
genius. Challenge.
my YouTube gucken einfach mal. Die kann ich auf der Xbox One das spielen. Ja, geh mal da drauf. Пишете долу в коментарите как подяволите да игра другите игри, не само тия с колите, защото писвавайте. И... от
оставете по един палец нагоре, ако ви ото ви е харесало. Също така може да се абонирате и да чукнете камбаната. Абонирайте се за един мой канал, каза се за напишете просто Спас Бегес и изгледа там. Да, довиждане.